Преди 7 месеца си пукнах глезен, изкъсах връзки, днес съм в фитнеса и тренирам и възстановявам гъвковостта си, силата и издръжливостта си на цялото тяло, включително и на глезена, който бях определено време с патерици и гипс, но идеята ми е днес да ти покажа какво реално правя във фитнеса. Разбира се, тренирам с Иван Василев от Functional Bodies. Благодарности, през години съм тренирал с различни треньори, към които съм много благодарен на всеки един от тях. Но денят ми започна реално ето на тази стена. Тук си бях сложил една постелка, където трябваше да правя, може би близо 20 минути правих различни видове стречинг упражнения, с които просто трябваше да разтегна какви ли не мускули по тялото ми и по гръбнака, включително много невероятни упражнения, които обикновено след тях се изпотявам доста и определено има резултат. И за някой ще кажа, да, 20 минути стречинг, това не е ли тегаво? Ами като знаеш, че след това ще клякаш, не е чак толкова тегаво. След това имах упражнение клекове, където с всяка следваща серия покачвам упражнението, за да мога да се загрея за оптималната серия. Казвам оптималната серия, защото не търсим максимума, на който съм способен, а търсим по много такъв елегантен и естествен начин, натурален начин, бих казал, да се покачвам нивото, лека по лека, без да предобрям. Защото все пак имам и работа, имам и други ангажименти, в които идеята не е да дойда да се изцеда на максимум в фитнеса, а да имам и енергия. Направих си клековете, последната ми серия беше с 62 кг и половина, като специфичното е реално, ако правя стандартните клекове, правя с много повече килограми, но в случая смъквам килограмите просто защото се вдига сложността на упражнението. Сложността се вдига, защото трябва да клекна в рамките на 4 секунди в най-долната си позиция, за която съм се подготвил с стретчинг, да мога да всичко да ми е достатъчно гъвкаво, че стигна тази най-долна позиция, трябва да задържа там 2 секунди. След като задържа 2 секунди, трябва да се справя в рамките на 1 секунда и това го правя 5 повторения, 5 серии. След което идвам ето на тази машина. Истината е, че аз дори не ги знам като имена машините, но не е нужно да сме перфектни, да знаем всичко. По-важно е да го направим. Така че на тази машина, след това, разбира се, тренирам задно бедро, където всъщност упражненията са ми така направени, че хем да ми възстановяват глезена и цялото тяло да се върна на формата, в която искам да бъда. Те са така навързани, че да ми помагат, примерно, когато ми единия за крака и клековете са на основното упражнение. Другите упражнения да ми помагат аз да ставам по-силен в клековете. Разбира се, за клековете, понеже това са тренировки с тежести, следвам определен режим. Имам неща, които правя вкъщи като упражнения, за да мога да влизам в някаква крайност, понеже всяка крайност води до компенсация и трябва да се грижа по определен начин за себе си, за да мога да бъда в тази форма, в която наистина ми се иска да бъда. След като направя упражненията тук, минавам на този уред, който е всъщност за пръстци. Този уред, всъщност, основната ми задача тук не е да направя големи пръстци, а предимно да го използвам за разтягането на пръстците, което е доста специфично, защото по-различно е, защото доста хора идват тук предимно за да тренират пръстците. Моята задача и упражнението е устроено по различен начин, че аз да разтягам пръстците, понеже вследствие на контузията първи един месец почти не може да излизам от вкъщи, след това пък има януари месец ви давам просто яснота, се учих да почвам да хода нормално и да започвам леко да се затичвам, така че си има работа по възстановяването на тези мускули да работят както трябва. И разбира се, упражнението за пръсти се редува с една постел, която сега ще си взема след малко, с планк, страничен планк, който просто ги редувам по този начин. Това ми е тренировката днес, супер готина и приятна, така че връщам се към нея. Желая ви готин ден!